да започна с тази крилата фраза, че изкуството на успеха се крие в това да се наслаждаваш на пътя, докато вървиш към целта. Защото именно в книгата става въпрос за целта и за пътя към нея. И да започна с тази оговорка, че целта не е толкова важна, пътят е по-важен. И човек, ако не умее да се наслаждава на пътя, това обезмисля целта и достигането на целта, защото той, когато я постигне тази цел, тя няма да му донесе щастие, ако не се наслаждава на пътешествието самото към развитието и към израстването. Как реших да напиша книга? След 20 години в корпоративните окопи. Дойде ми в повече. След последният ми бърнаут. Беше няколко. Тук можах да питам дали има някаква точно така... Да. Винаги има точка на пречупване. За всеки е според прага на търпимост. Да, според прага на търпимост, но според мен човек да вземе някакво такова кардинално решение, винаги има някаква точка на пречупване. Тя не е там, където ти се чувстваш добре или си окейш, нали? Горе-долу. Точката на пречупване идва, когато много ти е писнало или вече си толкова изтощен, че не вижда смисъл в нищо, включително в собственото си съществуване. И това е един много тревожен момент, в който човек трябва да вземе кардинално решение. Това беше едно от моите решения, като колкото случайно, толкова и не случайно е, защото мен писането винаги ме е харесвало. Тук хората, които ме познават така от по-дълги години, тези, които са от Русе, знаят, че писането по някакъв начин винаги ме е влечало и творчеството. И именно творчеството много ми липсваше по време на корпоративния живот, защото независимо, че професията на управление, на развитие на хора би трябвало да е свързана с много творчество и с много подпомагане на хората, но реално в корпоративна среда това е, ако си късметлия, 10% от работата ти. Понякога клони към нула. Повечето е да обслужваш интересите на корпорацията и да търчиш един ден надясно, другия ден наляво, в зависимост от това CEO-то ти в коя посока се събуди сутринта. Или станал славили с или много хипинг. Обратното на креативност. Да, абсолютно много изцеждаща. Имах нужда от обратен поток на енергията. Имах нужда да творя, да създавам. И така достигнах до идеята, че искам да напиша нещо. И искам да дам стойност, да споделя знанията, които съм придобила по време на тези 20 години, които съм дала до сега в 95% да обслужвам корпоративните интереси, вместо това да подпомагам хората, които работят в тези корпорации, да се развиват. За съжаление, това е тъжната истина в света на човешките ресурси. Не казвам, че са всички така. Има роли, които са специализирани само в развитие на хората. Това са така the bright side of HR, но аз бях all sides. И това беше другата причина, поради която реших да дам стойност, да върна знания към всички хора, които може би имат нужда от такъв тип знание. Защо избрах тази тема? Това също чудех се на каква тема да пиша, но имах доста идеи в главата, но се спрях на тази тема, защото това винаги е било областта, в която най-много страдат самите хора. Защото корпорациите са толкова забързани, тя ги интересува техният успех и бизнес резултатите и въпреки, че всеки се бие в гърдите, че хората са най-ценният му капитал, реално не всеки полага усилия да развива наистина по един структуриран,
начин своите таланти. И много често талантите, независимост от това какви знания, умения имат, колко са добри, колко са талантливи, буксуваха. Поне това е моят опит за тези 20 години. Много от тях буксуваха, правейки несъзнателни грешки или предприемайки грешни стратегии за това как да се отличат, за да заслужат повишение, по-хубава роля, по-висока заплата и така нататък. Наблюдавайки това страдание, включително процес, през който аз самата съм минала, нищо, че се занимавам с човешки ресурси. Аз също с течение на годините съм си дала сметка, че много от моите стратегии, които съм мисляла тогава, че са верни, за да вървя напред и нагоре, всъщност въобще не са били такива. И най-често срещаната грешка на всеки един млад, амбициозен професионалист е да се раздава навсякъде, да не казва не, да прави всичко, да взема все повече и повече, мислейки си, че това е най-правилната стратегия да блесне. Всъщност това не е така. Всъщност това е само една илюзия. Правилната стратегия е, че трябва да блесне с неща, които имат достатъчна видимост. Ти като правиш неща, които не носят висока стойност на компанията, а само гасят пожари или се занимават с някакви древни проблеми, тогава няма да имате видимост и няма да се движите напред. Заради това реших да структурирам знанията си и опита, който бях придобила от двете страни. От една страна като професионалист, който се занимава с развитието на хората, от друга страна като професионалист, който също минава по своя кариерен път, да ги структурирам в една стратегия, която да даде напътствия на всеки един, който иска да се развива, защото всеки иска да се развива в крайна сметка. Никой не иска да стои на едно място и да прави едно и също. Всеки иска да върви напред и да му се случват по-хубави неща, да учи нови неща, да бъде забелязан, да бъде отличен, да получава признание и така нататък. Това е идеята, която стои зад това ръководство. Нека да ви разкажа сега малко повече. Започнахме да говорим тук за самия процес на написане, който за мен беше нещо ново. Аз никога не съм писала книга, никой не ме е учил как се пише книга. Не ходих и на уроци да се уча как се пише книга, защото в днешно време всичко може да намериш обучение по всичко, но реших, че ще го направя абсолютно автентично. Когато започнах да пиша, не знаех дали това ще го напиша и то ще остане само за мен като структурирано знание или ще го публикувам, но реших, че имам нужда да творя. И просто седнах, направих си една структура в главата, какви са идеите, какви са стратегиите, инструментите, техниките, които искам да споделя. И започнах да се чудя как това да не е просто един сух лист от направи това, не прави онова, първо направи това, после това и така нататък. Защото все пак това не е художествена литература. Тук няма истории, разказвания на хора и така нататък. Това е един абсолютно праволинеен, така да се каже, наръчник, изпълнен само с съдържание, без никакъв пълнеж. Също така държах много да е под 100 принтирани страници, за да може все пак някой да го прочете. Да, евентуално. Защото... Това е много важно, наистина. Да, абсолютно, защото аз имам много книги за развитие, за какво ли не, които са обаче дебели. Искам да ви кажа, че повечето от тях никога не съм ги завършила, защото те са пълни с теория, пълни с пълнеж и също така някакси те ти дават идеи, които обаче те изгубваш се в тях.
Вместо да ти предлагат някакви конкретни инструменти, стъпка по стъпка, така да те хванат за ръка и да те разходят по целият път, обикновено повечето книги за кариерно развитие хващат един аспект от него и така го проучват задълбочаващо, което може да е много подвеждащо, защото ти ако се хванеш само за този аспект, този аспект най-вероятно само той изолиран няма да те доведе до кой знае какъв прогрес и какви успехи, защото развитието е пътуване, което е по-сложно. Има и нещо друго, има така, някакво усещане, че малкият обем изглежда несериозно. И примерно Measure What Matters, която е много популярна и известна книга, половината книга е възхвалена корпорацията, в която е работил човека, колко е велика и така нататък. Накрая има някакви полезни неща, много са полезни. Но явно са решили да направят обем, за да изглеждат сериозно. Стила на американските селф-хелпове да има някакви кейс-стадита, пък как отишъл от този, не знам какво се случва. Не, затова много ми хареса. Първото нещо, което ми направи впечатление, като е чето положително впечатление, е, че всъщност не е много обемна. Това беше абсолютно част от замисъла, че аз когато я пишех, понеже пишех в Word формат и си казах, нали, това не трябва да е повече от 50-60 страници. Нали, цъкнах 50-60 страници А4 в такъв формат, горе-долу печатни страници, колко ще излезе. Казах, никакъв случай в такъв формат това не трябва да е повече от 100 страници. За да може някой да го прочете. Започнах така лека по лека да си нахвърлям идеите като bullet point-ове. И след като си нахвърлих тези идеи, се зачудих как да ги структурирам, така че все пак да има някакъв смисъл, някаква логическа прогресия, която не само да са разхвърлени съвети, както ги има в пространството, в интернет, навсякъде и всеки може да намери, а да са нещо, което можеш да започнеш и предвиждайки се стъпка по стъпка да вървиш по този път на израстване. Заради това, чисто така визуално, реших да го структурирам в 5 стъпки, една 5-стъпкова стратегия, за да има ясно разграничение. Другата ми цел беше, между другото, че всяка от тези 5 стъпки и всичко написано в тази книга може да се чете отделно извън контекста на книгата. То да има стойност, така че където и да отвориш в книгата, да ти е полезно, да няма логическа структура, която следва книгата и тя да дава стойност само и единствено ако я прочетеш от началото до края. Така че тя е структурирана точно по този начин и мисля, че в увода някъде казвам, че най-добре е да прочетете книгата от до, без да се замисляте много. И след това, в зависимост от това в коя част на пътя вече вие се намирате, там да се задълбочите или от какви инструменти точно имате нужда. Но нека да ви кажа малко повече за тези от вас, които за първи път виждат книгата, какви са тези 5 стъпки, за които става въпрос. Като всяко едно пътуване, то започва с това да знаем къде точно се намираме и като това е първата стъпка, дори в кариерният път, е да разберем много точно къде се намираме по отношение на сегашната ни работа, сегашните ни знания, умения, как се справяме и то как се справяме не субективно според нас, а обективно според приноса, който имаме за организацията, според менеджерите, според хората около нас, защото много често това възприятие, нашето субективно и възприятието от другите се разминава много драстично. И ако се уповаваме само на нашето самовъзприемане, тогава няма да вървим много ефективно напред. Това е първата стъпка, да разберем къде се намираме, какви са знанията, уменията ни, как се справяме на сегашната ни работа. Втората стъпка
като всяка втора стъпка от едно пътешествие, да знаем на къде сме тръгнали. Да знаем на къде сме тръгнали. И за целта на кариерното израстване, най-важното, може би, е не да имаш голямата визия, въпреки че голямата визия помага, къде искаш да стигнеш след 5-10 години и така нататък. Но за да можеш да се движиш по пътя, освен да знаеш така една по-далечна дестинация, най-важно е да знаеш коя е следващата крачка. Коя е следващата роля, към която се стремиш, какво точно искаш да постигнеш утре. За да можеш да си структурираш план. Първо, за да можеш много точно да дефинираш какво представлява успеха в това твое утре. Каква е твоята роля, която искаш да мечта на работа, която искаш да постигнеш, какви знания, умения са ти нужни за нея, какво е най-важно, какви са най-важните отговорности, какви са най-важните изисквания и как изглежда успехът, кои са хората, които стават успешни, защото все пак 80% от хората, които изпълняват тази роля и длъжност, те не са нещо изключително. Те добре си вършат работата, но не са звездите. Звездите са малцина и именно от тях можем да разберем какво наистина струва успеха, какво означава да си успешен в тази роля. Това е втората стъпка. Третата стъпка, след като знаем каква е точната ни дестинация, е да си начертаем маршрута, как да стигнем до нея. Какво означава това начертаване? Това означава развитие на един много добър план за действие. Много подробен план. Какви са знанията, уменията, които ми трябват, опитите, които бих искал да натрупам, които са важни, за да съм успешен в моята бъдеща роля утре. И тук давам много неща от кухнята на HR-а в тази крачка, а именно как първо да водиш разговор за кариерно развитие с твоят шеф и с висшестоящите хората, които вземат решения, защото в много корпорации, не само корпорации, това е едно от нещата, на който никой не те учи. Всеки очаква неговият менеджер, шеф, супервайзор и така нататък да дойде и да го потупа по рамото и да му каже: абе, ти знаеш ли, добре се справяш, може би имаш някакви въжделения към това да се развиваш, хайде да седнем и да поговорим за това какво искаш. Често, като с всичко в живота, човек е най-добре да вземе кормилото в свои ръце. И тук давам точно много ноу-хау от кухнята на HR-а, какво означава да проведеш структуриран разговор за кариерно развитие с твоят шеф, как ти да го поканиш на разговора, ако той не те кани, как да си структурираш разговора, какви теми е добре да включиш в този разговор. И след като проведете такъв разговор, стигнете до консенсус, как да си направиш ефективен план за действие. Не само план за действие, но как да си дефинираш целите, какви техники да използваш, за да си дефинираш целите, какви видове са целите за кариерно развитие и така нататък. Тази стъпка е доста технически ориентирана, третата. След като си направил плана, четвъртата стъпка е да го преведеш в действие. И тук разказвам, давам много техники, много начини, по които човек има възможност да натрупа именно тези знания, умения и опитности, които ще го придвижат напред. И много съвети също така за качествата, поведенията, които в корпоративна среда са важни. Не само в корпоративна среда, защото няма значение дали говорим за приноса към организация или
стойността, която даваш на клиент, ако ти си свободна професия, работиш за себе си и така нататък. Това много често са едни и същи неща. Та именно в тази стъпка давам идеи как човек да изпълни плана си. След като така си се придвижил добре по маршрута, последната стъпка е след като си придобил тази добавена стойност, как да покажеш, че я имаш, за да стане тя видима, защото не е достатъчно да знаеш и да можеш. Важно е твоите знания, умения, способности да са видими за хората, които вземат решения. Защото без това пак няма да стигнете до никъде. Може да сте много добър, но ако никой не знае за вас, ще си стоите в вашият малък свят. Това е в общи линии съдържанието на книгата.